Говорейки за санкции, в точно този контекст за сградите и обновяването на жилищната площ, най-голямата санкция за самите собственици е високата сметка. Така че в един момент, в който се правим, че няма проблем и продължаваме да харчим топлоенергия, енергия и да не управляваме и поддържаме правилно жилищата и сградите, в които живеем, най-голямата санкция се причиняваме ние сами на нас, плащайки двойно и тройно по-висока цена за поддръжка и отопление. Така че единственият начин ние да не се само санкционираме, да се самоактивираме и да започнем като общество, като бизнес, като въобще политикоправещи, да взимаме този проблем като нещо водещо и сериозно, защото 40% от разходите за енергия отиват в сгради.